Няколко години вече има дейност Централната рибоопазваща организация у нас. Какво успяхте да свършите от това, което сте нарочили, че трябва да се направи, и какво пък остана за следващите месеци и години? Така, значи вече организация съществува около 4 години. Беше създадена 2015 година в град Стара Загора. Като идеята първоначално беше да се помага за охраната само на язовирите в Старозагорска област, Копринка и Жребчево, но в последствие бяха сформирани още доста клонове. И така до днес вече около 12 язовира и доста реки се охраняват от доброволци на ЦРО. Свършена е доста работа, браконьерите са намалени почти до минимум на доста от язовирите, които охраняваме. Направили сме и доста зарибявания, като вече тази година зарибяванията, които правим, са на стоеност около 40-50 хиляди лева, което си е доста за доброволна организация. Това, което мен ме притесни, като разглеждах Facebook страницата ви, е, че има качени снимки на мъже с качулки, подобни на паравоенна организация. Нали не сте такава въоръжена организация? Е, абсолютно, абсолютно не. Аз са хора, които не искат да се показват. Все пак имат семейства, а браконьерите има и сериозни. Засягаме доста сериозни интереси. Нормално е да се пазят. А колко души членуват в организацията и я подкрепят като доброволци? От кои региони са най-активни? Членствам аз на организацията е около 19 500 човека за 4 години, а като цяло за така доброволна дейност по-активни са около 1500 човека. Каква дейност имате в Североизточна България? Кои язовири са най-важни там и какво предстои в следващите месеци да извършите? Всички язовири като цяло са важни, но охраняваме в Североизточна България язовири Ястребино и язовири Тича. Като язовир Тича е последния ни клон. Група от Шумен и Преслав се организираха, направиха среща с нас и заявиха желание да станат част от нашата организация и започнаха да помагат за охраната на язовир Тича. Като вече дори организираха едно почистване на язовира. Кои са и най-интересните дейности, които сте имали пък по места? Къде сте срещнали най-голям отпор от страна на браконьерите? Ами да ви кажа честно, от всички язовири, които охраняваме, най-голям отпор от браконьерите срещнахме на язовирите Александър Стамбулийски и Ястребино. Сега включително и Тича, защото Тича също е много тежък язовир. И това в цяла България се знае, че като цялото е доста проблемен. Но надявам се, че се справим и там с времето. Имате ли подкрепата на държавата, защото не е на функцията да опазва и водното богатство и природата, но като че ли не успява да се справи системно, особено по отношение на браконьерския лов? Ами, имаме подкрепата от висок като цяло в агенцията. Има проблеми, естествено, на някои области на местно ниво. Надявам се, че ще изгладим тия проблеми и ще работи като цяло. Защото ние сме доброволна организация. Това трябва да се знае. Хората, които взимат заплати, трябва да се вършат работа. Ние просто помагаме. И съответно, ако ние предлагаме да помагаме на агенцията и някой е против това, значи вие сами може да сетите, че има нещо нередно или нещо сбъркано. Как постъпвате и в тези случаи? Търсите ли по-горно ниво за комуникация? Търсим, да, по всякакъв начин се опитваме да вкараме язовирите в ред. Това възможна мисия ли е в държава, в която проблемите като че ли никнат ден след ден? Абсолютно възможна мисия. Мисля, че го доказахме това с поне на 3-4 от 12 язовира, които охраняваме. Браконьерството наистина е почти все едно до абсолютен минимум. Значи само да ви кажа, примерно на един язовир като Копринка, той е от първите язовири, които охранявахме, с създаването на организацията, всяка вечер, която влизахме, се вариха поне по 500 метра браконьерски мрежи. Абсолютно всяка вечер, когато влизахме. Сега, след като минаха тия години, като натиснахме доста по-здраво, като станахме по-голяма организация, купихме си термокамери, както и за Копринка има термокамера, значи на 20 влизания една мрежа се вари. Тоест наистина има ефект от вашата работа? Има огромен ефект.